Някои дами са зависими от клюки. Не защото мразят другите, а защото се страхуват някой да не заговори за тях. Чуйте, по-лесно е да обсъждаш, отколкото да бъдеш смела жена. Да наричаш, вместо да бъдеш наричана. Говоренето за друга жена те кара да се чувстваш вътрешно могъща. Защото дълбоко в себе си се чувстваш незабелязана. Ако беше в движение, ако гредеше, нямаше да имаш нито времето, нито енергията да анализираш нечии постъпки. Дамите започват да клюкарстват, когато са откъснати от собственото си личностно израстване и път, цел и смисъл, посока в живота. Това е вътрешния ви страх да не бъдете показани, да не се видят вашите слабости, вашите проблеми, несъвършенствата. Защото когато започнеш да израстваш, започва да се говори. Започва да те наричат с най-различни епитети. Арогантна, лоша, властна. Повечето дами се плашат и се крият, като говорят за чуждите животи. Така никога не можеш да създадеш истинския живот, за който другите да говорят. Да бъдеш на ниво. Избери да бъдеш тази, за която се говори с уважение, с стойност, с смисъл. А не ти да говориш за някаква друга. Последвайте ме, абонирайте се за канала и станете част от първата и единствена система за дълбока женска трансформация в България. Мастър Яшов, очаквам ви, дами!